Добро утро, приятели! Аз съм Маги. Добре дошли обратно в моят канал. Както виждате, в момента... в момента е 8 часа, 4 декември. И както виждате, аз не съм вкъщи и сега ще разберете защо. И ние тук имахме... Както вчера казах в края на влога, нали, няма нищо, което трябва да снимам, което ще се случи. И то се случи. Общо взето, ни затвориха, нямахме ключ за долната входна врата и се наложи Маги да остане през деня да нощува, да. И поне ни беше весело. И сега ще закусим, тя тук приготвя красота, виждате ли? Мама такова ни прави. И така, и батерията пада, защото нямах зарядно, за да зарадя днес. Но... Да. Добре утро! Спасибочки за добро утро! Така че ще се видим след малко, ако батерията издържи да се видим. Току-що се прибрах, изкарах си първия час там. Сега ще заредя камерата, тъй като тя няма батерия. Ще изкарам втория си час и, както ви казах, имам трети и четвърти час свободни. Което означава, че отново съм долу в цеха. Но преди това ще отворим календарите, защото това е много важно. И също така ще се гримирам, само че просто заредим камерата, защото усещам как тя ще умре след малко. Готова съм, гримирах се, облякох се, сега сядам, за да отворим календарите. И след това отивам към цеха. Между другото, червилото ми не е толкова ярко, колкото изглежда в момента на камерата. То не е ярко, то е алено черве, но не е такова какво. Тук е направо изкрящо, бе, хора. То и това е изкрящо. Добре, как си иде? В косата ми няма никакъв обем и супер много ме дразни. Искам да направя нещо с нея, но... може би ще я вържа. Сега ще измислим нещо, но дайте да отворим календарите първо. Защото това е много важно. Готова съм. Така. Обалянка, направих си кокче, ми така да седи, се ми е тая. Така, започваме, не съм ги нарезала, защото виждате как падат постоянно, затова започваме с най-малкия календар днес на Сенсей. Днес какво сме? Днес сме четвърти, нали така? Ето го четвърти, виждам го. Ако можех да ги отварям красиво, ще вижда е супер. Това отново са обички, които са геометрични. Не мога да кажа, че са коледни, тъй като нямат нещо специфично, някакви специфични коледни цветове. Но са красиви, харесват ми. Чакайте ви, е така се носят, да. Ето така се носят. Готинки са, златнички, простички, минималистични. Нещо, което е много хубаво. Така, следващият календар. Trend Up. И ден номер 4. Ден номер 4. Ето го, ден номер 4. Отново е нещо продълговато. Мисля, че може да е червило. Сега ще видим. Има цвят, може и да е червило. Сега ще видим. Опаковката е продълговата. Това е бронзинг стик. Добре, значи на тренда по опаковките единствено кусат. Често ви казвам, това е нереално да го изкараш просто. Как се изкарва? Изкарах го с 300 зора. Скъсах опаковката. Добре, това е бронзинг стик. Тоест, уоу. Това е... Господи, аз съм много умна. Това е... това е бронзинг липстик. Това е червило, което е в бронз оттенък. Тоест, такова бляскаво е. Доста бляскаво. Казах ви, че ще е червило, аз просто знам когато е червило. Ето така изглежда цвета. Красив е, доста е новогодишен, така да кажа. Няма да си го слагам на ръката още. Готин е, харесва ми. Аз по принцип тяхните червя много ги обичам, тъй като те са много хубави. И не съм оставала разочарована от каквото и да е тяхно червило, така че... Добре, продължаваме с календарът на Балея и търсим... Значи, буквално ден 24 заема половината календар. Не че нещо,
Ама явно вътре не знам какво трябва да има. Такава, предполагам, че има гъба за миене, но не знам. Ето го ден номер 4. Много ми е трудно да го приближавам до вас, затова от тук го отварям. И тук имаме нещо, някакво пакетче, като в първия ден. Hair mask. Това е маска за коса. Между другото, опаковките всичките са лимитирани, в смисъл такива не съм виждала такава снежна коледна опаковка в дрогериите. 20 мл маска за коса, т.е. за еднократна употреба, тъй като не е в бурканче или нещо. Да, като цяло мисля, че за моята коса не е за еднократна употреба, но за по-дълги коси мисля, че е точно за един път. Ето така изглежда. Продължаваме с календара на Дъглас, номер 1 и ден номер 4. Ето го, тук е. Нещо продължава. О, това е парфюм, нали? Да, леко само да не паднеш. Това е парфюм. Не мириш опаковката. Така, Мерцедес. Мерцедес Лумен парфюм. Добре, добре, такова не съм виждала до сега. Парфюм на Мерцедес с ролчице. Оле, това мирише много хубаво. Добре, този парфюм мирише много готино. Обожавам го вече. Сладам си навсякъде. Защото аз в принцип нося арабски парфюми. И той има малък такъв арабски привкус. И ми харесва много. Не е за всеки. Примерно на мама няма да й хареса. Леко горчи такъв. Така, и последният календар, който ни остана. Последният календар на Дъглас. Отваряме. И търсим номер 4. Защо тази опаковка толкова хубаво мирише? Не мога да си обясна. Ще разберем, надявам се скоро. Ето го номер 4. Номер 4 е голямо. Доста голямо, квадратно. Че виждам нещо, коса пише. Това отново е маска за коса. Имаме две маски за коса. Това е Hair Protein Repair Intensive Mask с For Dry Dimensioned Hair. За пак е 20 мл. Отново имаме маска за коса, която е за суха и за изтощена коса. Това е точно като за мен, честно. Моята коса е просто леш чорба. Чакайте да приберем календарчето. Добре, така, пише интензивна маска. Окей, това го разбрахме. При допир с очите... Добре, това не ми пука. Няма да се допирам до очите. Изглежда готино и между другото за втори ден се случва така, че календар на Дъглас съвпада с друг календар. Това между другото е доста странно, доста странно съвпадение. И така, какво получихме днес? Имаме две маски за коса. Едната е на Балея и едната е на Дъглас. Имаме Мерцедес малко парфюмче Roll On. Имаме Trend Up Lipstick, Bronze Lipstick и имаме малки обички, които не са коледен вариант, по-скоро са всекидневен вариант за хората, които носят златни неща. И също така имаме кутия за giveaway, който е забравил или който не знае за какво става въпрос, може да изгледа първият влогмас, в който обяснявам подробно за тази кутия. Цялата мириша на Мерцедес сега, на мириша на парфюма. Тук в тази кутия, както казах, вече ще повторя за тези, които за първи път гледат влоговете ми. Имаме събрани неща и всеки ден слагаме по още едно нещо от някои от календарите, което смятам, че ще ви хареса на вас. За момента сме сложили червилото на Трендъп, маската на Дъглас, и сме сложили... душ гел на Балея. Също така вече имаме основа на подаръци в тази кутия.
които съм приготвила преди да отворя календарите. И тази кутия ще получи един от вас в някои от дните на Vlogmas. Така че следете всеки един епизод, за да разберете кой какво ще спечели. А тъй като днес имаме две маски за коса, ще ви сложа тази на Balea. Тъй като съм използвала тяхните маски и знам, че са доста хубави, тези на Douglas не съм ги използвала. Опитвам се да слагам неща в кутията, в които съм използвала и които знам, че са хубави. Затова ви слагам маската на Balea, която влиза вътре в кутията. И вече имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 подаръка в тази кутия. Продължавайте да следите, за да разберете кога точно ще прекратя слагането на нещата в кутия, в кутията, и някой от вас ще я получи. Сега слизам долу, тъй като вече е 11 часа, аз тук малко посидях 1 час, изкъпах се, оправих се, така че мразя това с веди на челото си. И сега слизам, за да пием чай с Заира. След което се връщам, защото имам още 2 часа и после ще излизам най-накрая. Боже мой, най-накрая ще излезам с приятели. Така че, stay tuned. Оле, изглеждам отвратително. Положението е критично. Вижте, даже камерата ми искам да фокусира. Сега ще си изтрия това червило, защото ми е прекалено адено. Прибирам се вкъщи и ще излизам след малко, малко трябва да се поуправя, защото приличам на... Да, вижте ли, даже лампата не ме иска. Имам разни съзвездия тук по лицето и трябва да ги прикрия, защото изглежда ужасно. И след това излизам към центъра, предполагам, че ще ям там. Въпреки че ще си взема храна от центъра и ще ядем сигурно някаква пейка. Ще видим, ще ви запозная с моите френдс, които може би още не сте виждали. Само ще ви кажа, че се ових като чуфлек, защото е адски студено навънка, а ние реално ще седим навънка. И се ових като чувал. Буквално, защото е адски студено. Аз съм ходещ захарен памук. Буквално. Шала ми е в цветовете на дъгата и шапката ми е лилава. Тоест тази шапка на Михайла. Просто моята черната придаваше много тъмен така оттенък на всичкото това. Защото и пълтото ми е светло. И приличам на топка, на захарен памук приличам в момента. И обувките са ми бели. Пускам си музичка, реших да се разходя. Защото естествено, моята логика е следната. В най-студения ден ти ще тръгнеш пешаване с такси. И затова тръгнах половин час по-рано. Надявам се да не закъснея, защото трябва да стигна до центъра. Пешачката. Даже съм си обула ватирани чорапи. Така че... Даже съм с 2 чифта чорапи, реално, защото имам 1 чифт и отгоре имам ватирани чорапи. Надявам се да не умра от студ. Заболява корема, искам да ям. Гладна съм, ядах преди половин час и пак съм гладна. Боже мой. Няма, просто няма наяждане. Моя стомах няма наяждане. Пускам си мазичката и ме чака дълъг половин час вървене. Еги, шматароци. Не, хични ми са кри. Хични ми са кри. Това е много важен процес. Абе, макай си, здрасти. Аз казах, че ме запозная с влога. Не се виждам. Ма хора, много е студено, бе. Срещнахме един неправилен човек. Стина на 6. Познавате от миналогодишния влог. И от Созопол! И от Созопол! Дидо! Много страх. Да, между другото апдейт, ние ще ядем тримата, а тя да се къшка от тук. Купи Виктория си креч, защото съм... О, известна, не! Надя Стойкова, би лайк! Тя не се споменава в този влог. Ще ядем... Какво ли се очи отвън? Знаете, къде? Добре, ще се видим. Да прави репортажи на... Ще изпусна. Чакай. Няма да изпусна, моля ти, Стани, ай. Ще ти дам статив, че. Статив, че искаш ли?
Не, ще ти дам... аз е така ще държа. Сигурна ли си? Да. Пусна, няма да убиеш. Пусната ли? Пусната е. Здравейте, приятели, аз съм Маргарита Стойкова и съм... Е, аз не казвам никога Маргарита Стойкова, аз съм брат. Маги и съм на центъра. Така снимаш, само да ти кажа, че... Да. Без и... коментар. Аз съм по-добра, разбира се. Естествено. И съм много готина. Естествено. Най-добра. Хало! Времето е приятно, не да, много е приятно, студено. Да, много е приятно. Много значи магла да появи, дай приятното време на света. Да, и сме с Стефчо. Стефчо не иска да се снима. И? И стри го. Чай, ще бъде остекна. Ама иди стри го. Бе, няма, ще го изтри от програмата, стига ми вика. Оли! Много ма дразниш, брат. Виждате ли колко агресивна? Ами то случва. Аз те едно не мога да кажа от програмата. Така ми говориш, те едно, брат, първи, за първи път ще обработвам. Ужас, ба! Как връщи. Много изнерви. Върви в градската и тя така си излага. По-добра от тя. Ужас. Може да обследвате моя профил, ето тук долу ще излезе. Аз съм много по-цивилизована. Не викам на хората. Чувате ли? О, как? Чувате ли как му говори? Значи просто предлагам да се откажете от Маргарита Стойкова и последвайте моя YouTube канал, който ще създам много скоро. Нели Трендафова? The best. Ето само мрънка. Ти те знаеш колко време ще ги обработвам сега? Така като каналът ти ще тръгне. Определено ще тръгне. Точно е така както му. Искаш да ходиш на хвързалката? Тя прилича на някакъв снежен човек, но ми се прави на мен. Аз отдахарен по бока, аз им казах, като вървях към тебе, а към вас двамата. Защото аз мислих, че само с някакъв попред, ще излизам между другото. Наистина ли? Здравейте хора, аз съм Нели, на 16 години от град Пловдив. Не мога да я дишам. Не мога да я дишам. И да, очаквайте моето ново видео. Само вижте! Тук само снима по цял ден, обработва и няма време за приятелите си. Не ми си инва даже, защото по цял ден само снима и обработва някакви видеа. Да, прави се, че, прави се на много заета. Аз си изтривам съобщенията, защото тя не ги е видяла 15 минути, след като съм го написала. Значи Маргарита се прави, че много обработва и глупости, не ме симва. Кучите ми! Маргарита, стой, кой е на земята? Снима ли го човек? Снимах себе си! Искам да ме снимаш! Маги на земята? Тя тук най-вероятно няма да качи това в момента, защото като лебед. Така се хлъзна. Ето, има светлина. Чакай. Дай, ти върви пред мене. Стефане, направи малко светлина изкуствена. Включи фенера. Той си личи, че е с фенера. Гадно ти е, нали светлина? Виж, така ни се вижда физиономията. Виждаш ли? Виж, светия малко, ето. Звезда. И сега съм с Маргарита Стойкова. Тя е на интервю при... Тя е никва. Нели Трендафилова е известна ютубър. Светлината е много хубава. Да. Стефане, това го качи. Стефан да го изложим. И да, има еднакви шапчици. Туинс! Матинг! Много сме яки и сега да вървим. Стефан отпред. И сега... сега се разходим в градската градина. Ето тук ще излезе инстаграмът ми. На моето лице, да. Да. И тук ще излезе на Стефан инстаграма. Да го последвате. Много, много момче. Възпитано. Да! Много! А те на град часа! Обърна се! Това е чупено, не чупено? Да, чупено, да. Аз не ти казвам, че е чупено. И... не ли ти ли го чупи? Да. Снимай, фенера служи! Не съм види какво. Агресия. Значи не искам да се сприятелявате с нея, защото ще ви убие. Нали ни потъна в морето? Ти ще падаш ли? Не, много си далече. Не се виждаш. Чакай да добавя и моя светлина малко. Аз съм прожектор. Стой. Чакай. Сега моментът на Нел Кич. Аз съм прожектор и така. Не, там от тези страна, от тези. Гледайте.
Майко Джексон. Ето тук до още излезе инстаграмът ми. Много ми се отдавам. Ти знаеш колко трябва да слагаш? Оле, вижте какво си да правих обувката. Ти осъзнаваш колко пъти ще трябва да го ходиш на нея инстаграм? Маргарита Стойкова реши да падне пред всички хора в градската. Но аз снимах себе си и не го заснех. Брат, погледи какво си да правих. Погледи, човек. Брат! Ана. Това! Това е много зле, бе. Това как ще го бъдисам? Трябва с много коректор да използвам. Не, това трябва на обощар. О, брат, аз просто ми е обелила, човек. Стефане, нямаме светлина, мой. Ето тук долу ще изпиша, Маргарита ще изпише моят инстаграм. Аз не мога този инстаграм вече. Това е просто най-хубавата част в това видео. Моят инстаграм. Какво ти написах? Сещам се. Дай да го видя това, сещам се. Да. Маргарита нищо не ви показва. Дай да видя! Тя беше в H&M и дай да видя! Ето тези ръкавички и ето тези. Които вече са изтапани. Който отиде и си купи същите ръкавици утре, ми пише, тук Маргарита ще изпише инстаграм. Дай да видя! И пращам. Излагаш снимки на Маргарита. Дай да ви... Дай да ви... На някой е фен страни. Дай да... Дай да ви... Да, ти... Ще взема телефона принудително. Дай да ви... Всички хора ни гледат, но ние влогваме. Влога ще е пълна ли кутия? В смисъл, хората ни знаят какво си хилим, разбираш ли? Ще ми пращам излагащи снимки. Точка. Инстаграмът беше отдолу. Оле, просто си представям какъв реклеш ще има утре това момиче. Това си го представям как ако, тя ако накрашка... направя 1000 последовател, ще кача излагаш снимки на Маргарита на стори. Всички ще ги получите. Това е вашия шанс. И една тайна, тя много обича меметата, така че давайте! Да, това между това е вярно. Супер яки мемета правят някои страници. Колкото повече много правите, тя ще ги гледа. Ако правите видеа и някакви, тя само ги харесва. Да, разказвай някакви истории с нас, мен да се ставали. Тръгваме да ходим на водно колело. Да. Отиваме на водно колело. И вървяхме. И какво? Не работиха тази година. Не, ние бяхме на водно колело, вие после като се тръгнахте. Добре, ние като бяхме. Ден като бяхме на морето. Е, добре, ние не бяхме. Ти скачи на дивана трип. Да. Оли не. Да. Аз на диван нито един път. Тогава беше много забавно. Тя се правеше, че... Ти я боли глава. Ти нормална ли си? Да, супер много страх. Да, правиш се, че я е страх. И... Не, мен супер много ще бе. И като ме накараха в Созопо... На състезанието да се качим на това кръгото. Аз тогава... Ох, маляха ми краката. Човек, не го хочеше, че ми бяха в кръв от държане. Ох, Марго, телефона ще може да умре, ама ти ще взимаш нос. Слушайте как се запознахме. Това е много забавна история. Това си първа умна история, човек. Аз така не да я поносям в началото. Моля, ти ми разказа си целия си живот първия ден. Не, говоря ти. О, давай жертва, защото ти ми задаваш такива въпроси и аз бях тук. Аз ти задавам. Добре, слушай. Виж, аз нали ти казвам, че хората ги усещат. Или не ми харесват, или си ми харесват. Нормално. И затова аз съм тръгнал връщи от първия ден, ние първо вечеряхме и аз залягах с този. Може ли малко да изправиш от така на Миша? Отидохме и аз знаех, че те са там. И отидох и се запознах с Миша. После Миша започна да излиза с нас. О, Маргарита се правеше. И не, Маргарита просто не искаше да се излиза с вас, защото аз мисля, че си някаква малка. Мерси. И, помня, те отидоха, отидоха до Созопо и Миша остана при нас. Мерси. И викам на Миша, обади се на сестра да дойде да се познаем. И тя, ало, магия, лаче, много момиче иска да се запознае с те. И аз, та, не е добре. Как може да го каже? Да, и аз мислих, че говори за Гера. Не, за мен. И след това, следващия ден се разбрахме да вечеряме заедно и Маргарита дойде и аз стоя някаква и сега, какво да си говоря? Да, и аз почнах да завързам някакъв разговор, да, и вика, много си ми позната от някъде и аз викам, ми може. А то се оказало, че тя ми е писала да излизаме през февруари, човек. И аз чудя откъде ми е подявалите познат с това момиче. Че си да писала? Тя ми е писала през февруари да се излизаме. Защото? И на мен ми е била... Защо? Защото? Ще слушай, слушай. Имаме еднакви шапки. Колко ти го кажа? Така, застани сега хубаво за снимка. Ама аз вече имам снимка. Така, ако видя тази снимка в фен страница, ви пращам излагащи снимки. Как яде? Бургер! Оле, не снимки. Оле, не снимки, мисли, че няма да изпугуват никога. Във Viber имаме група, аз само с теб ще покажа. Молица. Имаме група аз, сестра ми, Миша и снимката. И мен ма няма. Тая група. Щоб ти не искаше. И снимката е на Маргарита как яде бургер.
Така, ще кажа. Току-що се прибрах, най-накрая започнах да си усещам краката. И тъй като сега ще имаме гости, малко ще помогна на мама с храната. И аз все още приличам на захарен памук. И ще трябва да седна да обработвам, докато имаме гости. Виждате ли какво правя за вас? Сега снимам с телефона, защото в момента започнах да монтирам видеото. И тъй като, както казах, ще имаме гости, ще се опитам да коментирам докато те дойдат. Да, виждате, много странно, че гледам настрани в момента. Питай Фреди! И така, затова сега започвам да монтирам Дандей Лип. Стивам с телефона, защото картата е вътре. Приключих обработката, гостите дойдоха и сега ще вечериме, така че ви казвам чао. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми, да последвате инстаграмът ми и ще се видим утре. Моя инстаграм! Моя! Няма никакъв шанс. Не, инстаграм, не го следвайте. Ще се видим утре, чао!